Really, nigga? Надам се да сънем, че издържах ти ефтин кондом. Лете, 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 паре као авион. Нема бизнес, нема пари. Нема ни за две цигари. Могу да знам, что си ретардиран и... Да ти върне на сватба, да ти върне на погреб, да ти върне на пороге и да ти върне на море. Да ти върне по дома, да ти върне на викендица, да ти върне косара ми, да ти върне по тени, да ти върне на колата со отворен покрив, да ти върне на волан и на сетища да мокри. Сакам да ти върне.